Здравейте, пичуи, аз съм Рейч, както знаете, и днес си апдейтнах YouTube-а. Нали има демек, че има малък апдейт в канала и... Чай, малко информация, да знам. Тук на мен е банера тук не мога да го сменя, не знам за кого, не мога да го сменя. Просто, нали, когато ми иска минимално най-много 2048 и 1150 нещо резолюция пиксели, нали, то банера ми е точно толкова. Пък не става, но можете да го видите банер в новата ми Facebook страница, което е... Можете да видите от компа на банера, линка. И тук в информацията, его. И тук за връзка с мене, ако искате, можете да се свържете с мене. Няма нещо още така. И... Ето, цъкаме на линка. Да. Също така, това, дето пише Петър там, не мога да го сменя, просто не мога да го сменя. Знам за кого. Това ми е стара Facebook страница, нали, като за тест. Но... аз си го апдейтам, защото... Другата Facebook страница беше пълен шит, нямаше как да я оправя. И... Така че, ето е. Това е, между другото, е банера за YouTube, който исках да го сложа, но не става. И Skype, съжалявам, че е черен, не можах да намеря бял. И зато и беше много трудно, просто толкова много... И то телефон, право откачах. Да, както и да е, ето Facebook страницата, ако искате отидете в нея, харесайте я и там следвайте, там ме следвайте най-често, защото там ще има нали, публикации, такива ивенти, където ще се намират и така нататък. Така че очаквам ви, такова. Скоро ще стримвам в Twitch от телефона. Само ако открия как се стримва от Twitch. Така че... надявам се да ви харесала страницата и клипа и апдейт. И... Аре, чао.